Здравейте, скъпи приятели на Малкото топче! При нас е Стефан Лъвчиев и ще говори за канала на Дунав Русе в YouTube. Здравейте, господин Лъвчиев! Здравейте, приятели! Скоро се върнахте от Букурещ. Да, за втора поредна година се проведе Букурещ Open и Masters Tournament. Организатор е нашия приятел от Турция Мурат Ериш и за втора година участвахме една малка група от България. За съжаление, аз бях единствения от Русе, но пък с приятелите ми Шенол Ебазер, Ивчо Косев и Вайло Косев, Христо Киров, така наречения Кошмар от Врачеш и съответно две легенди от шуменския край, Росен Рачев Роко и Тошко Краев. Общо взето турнира се провежда Open категория, където всички може да участват. Това е естествено най-силният турнир с участници като Андрей Томика, национал на Румъния, като Андрей Мирон, също много силен бивш национален състезател за юноши на Румъния. Така че над 120 участника имаше тая година. Да ни кажеш нещо повече за представянето там? Нашата група се завърна с една купа и почти всеки взе медали. Така че в категорията 40-49 на ветераните завърших на трето място. Миналата година бях втори, тая година съм трети. Отпаднах на полуфинал от един състезател от Италия, Джакомо. Не мога да му кажа името, фамилията, но Джакомо. Загубих 2 гейма на 10 и можеше както да е 3-0 за него, така можеше да е 3-0 за мен. В открития турнир загубих от един германец, Петър Баранек, който е много специфичен, с антиспин на бекхенд. Той на провелото се преди 2 седмици световно първенство за ветерани завоюва бронзов медал на смесени двойки. Така че той е класен състезател и той победи, ме победи с 3-0. Но пък това, че си взех медал при категорията, показва, че все още не съм за отписване. За отписване в никакъв случай не сте. Бяхте и на турнир за ветерани в Албена. На Албена обичам Албена, ходя там вече 20-30 години сме там. Бил съм и като състезател, и като организатор. Така че познавам залата, как се играе там, познавам противниците. Станах шампион на категория 40-49. Играх срещу познати противници, познати като приятели говоря, но много рядко съм играл срещу тях, понеже те играят в Андролига, аз съответно Висша лига, малко по-ниско са в лигите в България. Но беше интересно, защото това са нови противници, играеш с тях, интересно е. На Open турнира станах трети, така малко неочаквано загубих от Станислав Валяров от Бургас. Така, за първи път в живота ми, но има го в хазарта, има го в карта, има го в хазарта. Но това не ме отчаива, напротив, знам, че трябва да съм фокусиран върху себе си. Естествено, идва нов сезон, идват нови турнири, няма драми от тук загуба, там загуба, просто всичкото е опит. Важното е да се продължи напред. Да. Следващия турнир, за който се подготвяш, или ще го запазиш в тайна?
Имам голямото желание да участвам на Балканиадата за ветерани в Турция, в Одрин, която ще бъде края на октомври месец. Съответно, това не е някаква цел, просто имам желание и въпросът е тя да не се припокрива с вътрешното първенство, нали, защото все пак с Дунав Русе, нали, мъжете трябва да участваме. Стягаме редиците и там, сега малко да починем всички, да направим малко тен, да топнем крачетата в морето и след това пак залата, тренировки. Децата чакат, така че няма как. За сега това е най-близкото. Ще пропусна тази година Албена Open и ветеранския турнир, но ще се включа в турнира за деца, международния турнир за деца. Да. Ще участват малките, така че ще бъдем там със сигурност. После ни очаква олимпийски надежди, турнира във Варна, който се организира от Комфорт. Всъщност там сме вече 4-5 година. Анита Петкова е минала там с медали. Стела Влади играят там, нали, просто всички минават от там, нашите състезатели. И сме доволни. Това е част от предсезонната, нали, подготовка. Стелан тази година не го ли спечели турнира или той беше друг ли, беше млад олимпиец? Не. Млади надежди е международен турнир. Идват деца от Украйна, имаше от Турция, молдовчета идват силни българчета участват. Стелан спечели млад олимпиец до 13 години за Северна България. Доста доволен съм, игра беше категоричен. На държавното до 13 години влезе в влезе в 16-те, за влизане в осмицата загуби драматично 2-0, 3-2 от Васил Пейков от ЦСКА, но по-добре да губи сега, да се учи да губи, за да може да се научи да печели, да свикне да губи, да се научи да печели. Естествено, като треньор искам да бие, но той трябва първо да се научи да играе правилно, оттам нататък победите ще дойдат от само себе си.